Личният бележник, джобното тефтерче на Васил Левски е истинско национално богатство. Той е най-достоверният исторически източник на знания. Левски е велик революционер, идеолог, практик на нашата национална революция. Почти всички попълнени листове са изписани саморъчно от Левски с неговия характерен, не много едър и леко наклонен надясно почерк. Дяконът рядко отбелязва годината на вписването на бележките си. Най-срещаната е 1872. В тази книга ще намерите факти за ежедневието и бита на Левски, неговата душевност, спазването на традиции, изостреното социално чувство и готовно да се притече и стриктно водене на комитетски сметки могат да се видят също маршрутите и обиколките и неговите помощници и близки саратници като Димитър Общи, Христо Иванов Големия и други така оформеното издание на личният бележник, джобното тефтерче на Васил Левски, разкрива всестранно и пълно неговото богато и разнообразно съдържание и дава възможност да бъде използвано както за специалистите за различни проучвания, така и от всеки, който се интересува от живота на апостола на българската свобода.